Кока-кола са люменати. Не вярвате? Дръжте се за ушите, защото имаме убедителни доказателства за това. В Кока-кола има 8 букви. В комунизъм има 9 букви. 9 минус 8 е равно на 1. Едно е окото в лимона на лимонадите. Колата и комунизмът имат червен цвят. Лимонадите имат жълт цвят. Къде другаде също има жълт и червен цвят? Точно така. Цветовете на картоните в футбола. Къде се играе футбол? На стадиона на Краводер. Краводер започва с буквата К, също като Кока-кола. Тревата на стадиона в Краводер е зелен. Цвета на люминатите също е зелен. Кока-кола са люминати. Потвърдено. Събудете се. Ние хората получаваме един голям кур от люминатите. Какво е кур? Сега ще разберем. Първата буква на Кока е К, буквата от комунизъм и буквата Р от конспирация. Като сложим трите букви една до друга, получаваме илюминатски кур.